Напоследък съм си дал пауза малко от съвременната музика и слушам повече астрален джаз, Coltrane, Pharoah Sanders, Sun Ra. Аз слушам електронна музика, съвременно доста. Напоследък ми хареса много на Parallel Concept EP-то, което излезе High за Low Vibe, берлински лейбъл. Аз бих препоръчал хората да видят Motem, заслужава си. Неговите клипове са винаги first take, направени много небрежни, но интересен като артист да се види. Човек, който сам си прави музиката и клиповете. Ремикса за Seal, Kiss from a Rose. На мен много ми харесва на Даниел Савио Lord of the Lies. Много интересно видео и много готино работи с парчето. Бих препоръчал канала на Вито Валентинов в Vimeo. Направил ни доста клипове, доста интересно е подходил към нещата с много кътинг. На мен ми харесват видеята, които Нико прави на парчетата ни. Ние си ги качваме в YouTube канала. И клипа на парчето ни Paper Trip също ми харесва. Залез, може би, с отраженията върху сградите и планините наоколо пейзажа. Мен ми се иска да бях виждал повече изгреви, но съм голям фен и на залеза. Поради същите причини.